Паракседай, малко го отворих така от кутийката, да е по-лесно. Отрязах мишата опашка, 125 за диск, 125 мм са води. И батерия 3 години зарядно. Шлайфа е с 5 години гаранция от Lidl. Сега правим сефтието, отваряме. Книжка, инструкции. Така. Модела на шлайфа. Степени има от 1 до 6. И даже и диск са ми дали. Да. И дръжката тук. Супер. Да. Значи, има и приложение. Това е за пускане и включване. Това са сензори ли? Да, оборотите. Може да сетнеш малко кружката. То са виждали. 10 000 оборота, 120. 7 юни 24 година е произведена. Германия, пише. Много да е хубаво. Така. Това е. Не, трябва да служили хората диск. Тъй го пише, да. Тъй да. И в други клипчета, като гледах. Да, защото и така. Сега трябва да взема батерията. Стирай малко, така снимай продуктите. Сега да отрежем на кутията превързанките. И бързо свършват. Много шлайфо има, те като гледат, че батерии трябва да купуват, се отказват. Ма тебе не снимам. Не. Тук снимаме батерията. Ето е батерията. Може да приближиш 20 волта. Не съм ползвал тази марка. Така. Това машинката с райдера ли? Не, Паракседай. Паракседай. Тя е